пробвах просто. Влязох в залата и от първия ден разбрах още тогава, това е моят спорт. Баща ми много повярва в мен, постоянно се стараеше, нали, всичко да ми осигури, да имам добавки, да отиваме на всяко състезание. Баща ми стана много плътна зад мене, благодарение на него сега съм тук реално. Зависи от Петрич да стигнеш до One Championship. Аз тръгвам от един малък град с една голяма мечта и сега сме тук. И тук, нали, призовавам всички родители, ако вярват в техните деца, да застават за тях, да им дадат шанс поне, най-малкото, не да им режат крилете, защото има доста хора, нали, среда, този спорт, какво ще изкараш от него, нали, айде. Ама и в последствие това дете ти му убиваш мечтата и трябва да работи нещо като всички други или нещо, което не му харесва. Това е най-важното. Първо вашите да те подкрепят и вече ти да го искаш.